2012 година със сигурност ще остане като година на бурно развитие на почти всички области на науката. Човек започна смело да се рови и чете в гените, да си поставя немислими иначе цели, как да преодолява болести и други земни закони. Годината не донесе революционни открития, които биха променили живота ни, но пък изобилстваше с такива, които биха променили представите ни за живота. Вижте най-важните от тях, класирани от младите учени на Лаборатория за слава и Мария Чернева. Учените в ЦЕРН най-накрая откриха Хигс бозона или божествената частица, последното доказателство в стандартния модел за устройството на материята. За целта възпроизведоха стотици милиони протонни сблъсъци, миниатюрни модели на големия взрив. Въпреки голямото търсене и очакване, Хигс бозонът затвори една малка глава на физиката. С този Хигс реално ние закриваме 4% от съдържимото на Вселената, което ние знаем. Изпратихме подвижна лаборатория на Марс, която веднага започна да предава звук, картина и данни. Curiosity откри и недвусмислени следи от речно корито с камъчета. Това потвърди подозренията, че някога планетата е била по-топла с течаща вода и атмосфера, две от важните условия за развитие на живот. Не следи, а истинска вода беше изненадващо открита на Меркурий. Ледът е последното нещо, което може да се открие на най-близката планета до Слънцето. Ледът и органичните вещества в него явно са попаднали на планетата при сблъсък с астероиди, които са падали и на Земята преди 4 милиарда години. Затова откритието може да подскаже как е възникнал живота на Земята. Парче лед от друг праисторически кратер, но в Чукотка, ще даде възможност на учените да разчетат климата на Земята през последните 3 милиона години. За сега имаме сведения едва от 800 хиляди години назад. Този запис ни дава информация за поне 100 цикъла глобално затопляне и ледена епоха. И ще бъде изключително полезен, за да оцениме какво ще се случи след индустриалното глобално затопляне. След 2 десетилетия сондажи, руски учени успяха да стигнат до сладководното езеро Восток, запечатано от ледовете на Антарктида. Няма друго място на Земята, което да е било в изолация повече от 20 милиона години. То вероятно ще ни разкрие непознати праисторически микроорганизми. Химици успяха да докажат, че е възможен и друг носител на наследствена информация, освен ДНК и РНК. Синтетичното им постижение се нарича КНК или ксенонуклеинова киселина. Освен, че може да хвърли светлина върху това как е възникнал живота, синтетичният генетичен носител може да даде начало на нов тип генетична терапия – светия грал на всички лекари. Новата молекула успява с лекота да оцелее в живата клетка и да внедри информация в нея.